Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Никола Шипошки изпрати един много интересен въпрос, който е изостанал много назад във времето, за което се извинявам, но е наистина интересен, свързан с работата на задвижващите системи в формулата. Дали изобщо двигателите могат да се използват на пълна мощност, предвид ограниченията в консумацията на гориво и броя двигатели на сезон. С две думи, има ли отбор, чийто мотор в състезание достига 15 000 оборота в минута, защото в началото на турбохибридната ера говорихме за около 13 000. Не му ли дава предимство, примерно, на подобно използване? Значи сега работата на двигателите в формата, който го познаем от началото на турбоерата, на самите двигатели с вътрешно горене, фактически се запазва. Тази година също 24 състезания, но само 3 двигателя могат да използват отборите. Правилата за използването им практически не се променят. И онова, което можем да кажем в тази връзка е наистина, че 15 000 оборота никой не достига. Всъщност се работи с малко над 10 500 оборота, защото това е границата, над която ти можеш да използваш пълния флуиден капацитет, който е разрешен от правилата. Спомняте си тези истории с Ферари, по-късно и с други отбори, преди това също с използването на количеството гориво, което максималният поток разрешен от горивните помпи към цилиндрите идва при 10 500 оборота. Всички работят над 10 500 оборота, достигат 12-13 хиляди, не качват по-високо, защото и печалбата между примерно 12 хиляди и 14 хиляди е много малка, а натоварването е изключително голямо. И предвид консумацията на гориво, предвид използването на моторите, разбира се, че никой не товари в такава степен двигателите. Плюс факта, че вече трябва да използваш една и съща карта в събота и в неделя и не може да си позволиш да работиш по този начин с двигателя с вътрешно горене. Така че запазват се тези характеристики на работа на двигателите, които имаме в последните години и тази година, и мисля, че това ще се запази чак до края на настоящия период във Формула 1 2025 година. 26-та вече може да има някаква промяна, но причините са наистина тези, че всеки гледа да пази, няма голяма печалба и в крайна сметка консумацията на гориво също има своето значение. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.